момента. Да. Как ще го обичам? Няма начин. Да, мерси, и той празник. Така и кучето уча. Къде беше ти, ще ти забравя? Добре, да ще стане. Добре ли? Ще празники на тебе чурбажи. Знаете, че днеска един голям празник в селското стопанство, особено земеделието, лозарство, овцарство, Свети Трифон Зарезан. Чекай, други път ходиш по пътя. Клуба на пенсионера направи традиция в това отношение, чества го всяка година при лозарите Маргарита Иван Гайтарите. Предлагам преди да си изберем кмет на зарязването. Моля? Цар. Да си изберем. Предлагам председателя на кооперацията Андрей Андреев. Някой друго предложение имате ли за цар? Няма. Давам от думата на него да зареже това лози и за следващата година да има богат берекет, колкото е богат царят. Да. Има думата царя. Аз първо искам да ви благодаря за поканата и се радвам за традициите, които са били в Овча могила, че се продължават. И то благодарение на клуба на пенсионера. Традиция стана вече в Овча могила да се чества този празник. Те го смесиха празника с празника на любовта. Утре заговезни се струпаха много празници на тая седмица. Но да си пожелаем преди всичко здраве на всички вас. Да си пожелаем една плодородна земеделска година и друго на всички, на всеки един от вас, това, което е намислил да се сбъдне. Дай Боже. Сега ще зарежем някой пръчка, ще залейми с малко вино. Аз като е по-низ. Символично, качи се горе режима. Която си избере. Която си избере, Ай, колко да... Да. Една за късмет. Така. Една за берекет. Една за берекет. И една за любовта, нали? Празника на любовта. Виното вали са стара работа. Да, виното вали с друго. Да стисва любовта, какво беше това, бе? Вече викаш, си го забравил, а? Добре. Да. Трябва да видя комшийката, знаем ли. Его картунките, да се залее лъжичката. Черпете. Заповядайте от домашно вино, реколта 14-та. Как бе старо вино, бе? Така. Айде чашките, които имат чашки. Дайте чашките. Той има дерност. Имаш някоя чашка, пластмасова нещо. Не дей го Какво? Ама има да там до апарат, колко си има? Айде назад, берег парлида. Децата не. Кой не е добре? Тунката. Айде, здравей, да сме живи, това е добре да бъде за време. Идва време, като няма да чаши, как са приели? Да. От бакърчето. Направо чифлет, трачи. Пигнато. Сега, разчупете това. Ама не пият тази ракия. Кое искате го точно? Ей, сирени, питки има. Раздай кои напитка. Кръщо!
Što? Reći uvo rakija. Uvo rakija. Jula. Идите на сам да си вземете. Колю, идите на сам да си вземете. Чакай да го изкарвам. Не знае. Сега няма той Капитан, аз поездам. Скарвам горе. Някаква... Не може да направи. Не може да Чакай, къде ще бъдеш? Остани сега, вземи си, чакай пилите. Чакай сега, ще не обидиш. Айде, вземаш. Нището. Сигурно ще вземали с битка. То е битка. Сега за музиката ти трябва да си Вземай. Аз ги попитах, те казаха, че като спорт да спорят, ще им вземеш. Ето за музиканти. тук трябва някаква чини, за да Имаш ли част? Някой, който осъдни частата. Айде, Цветане. Взимайте. Заповядайте. Така. Вземай го цялото. Айде, готов. Аз пешом, може Чакай, чакай. бъде толкова сега. Е така. След завязването всички да бъдат на склона на кооперацията. Ама не го връщай, взимала си нещо, не го връщай. Тържеството. Ай, на здраве! За хубавия празник. Който разбира, тук се спира. Който дава пада на ръко. За даването, нека да го имаме. Да го имаме и толкова. Вземай го сега. Утно си го вече. Ей, за мене има ли? Има. Добре. Да. Гледай, раздаде я всичката. Айде готово и за теб. Колката? Кълката, кълканчето. Давай го си тия рекията.
кошка и я сварява. А като се сипне слънцето, с песен и музика, всички тръгват към лозята. Там всеки стопанин разкопава с косера около най-едрата лоза, 3 пъти полива в кръг около корена и салено вино на 4 места, колкото са посоките на света. Захранва корена с хляб от обредната пита, ръсва пепел наоколо и едва тогава отрязва 3 пръчки от лозата. С осветената в църквата вода се превъзва лозето, за да го предпазят от болести и уроди. Зарязването се придружава с изричане на благослови за богата бъдеща реколта. Макар и двата празника, за които искам да ви, които ние преди всичко сме се събрали да почетем, да са малко различни, те са и еднакви. Сега ще видите защо. На Зарезан да забравя души. На Зарезан първата любов остава на втори план. Чашка по чашка бир, кана по кана панаир. Пинал мъж влиза в кухня. Жено, какво има за вечеря? Чай. А от кога чай ще за вечеря? От кога ракията се счита за обяд? Не е къщи. Ами тогава защо не слезете долу да видите? Да видите самата? О, Боже, сигурно и той. Пак си сравнал. Сега, следващия номер е една малка сценка. Тя е разработена от Цветан Цветков и е към клуба на пенсионерите, драматичния състав на клуба на пенсионерите Минерал село Овча могила. Ти знаеш ли, освен Трифон Зарезан, има още един празник днес? Кой беше, бе? Ами, не го ли виждам, нарисуван там, Свети Валентин, бе? Ден на любовта. Да. Бажнак, мога да попитам там, там дето, къде са мъжете там? Може. Може да го попитам? Може. Ще ги попитам кавалерите, как ми казва, кавалерите, дали са влюбили в някои маци, а? Може. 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 Ами те ще бъдат. Има ли? Няма. Мълчат. Те ни казват, ама ние съвсем знаме, че има. Ама после ще ги съобщим по имена, кои са те. Нали?
питам нещо тебе. Може. Оля трябва, който вози да зарязваме, на мен ми направи впечатление, че много му се потребил лосове. Окупал си го, заградил си го, хижичката си направил, та с терраската, с камината. Тъй, много хубаво. Бажрак, преди да засадиш лозото, откъде купи пръчите, бе? От Южна България. От Тавсело град. Како да се наобрат? А той този откъде му купи той да пръчка? Аз това моите пръчки закупиха от град Мелник. Чувал ли си го? Чувал съм, бе. От там. Там има голямо лозарство. С най-различни сортове. Като вземеш Димяк, Мискер, Памир, Булгар, Кабарнет и още други. Бажар, ти знаеш ли на колко знаеш ли, че позарали 100 години да живее? Ама как да съм на 100 години да карам 99 години? Колко? 99 години. 99, аз мика 100 години. Айде нека да префърлиш 100-тя. Ти знаеш ли, че тук ми се иска да се присъединим към тези компаниите, да се присъединим към тях, но малко да го фирнем и да хапнем те. Може? Може да. Айде. Бажак! Кажи ме, Бажарай. Аз ще иска там да отидем, обаче преди да отидем там, искам да бръкнеш в турбичките, да видим дали са останало нещо. Ама има, бе, Бажарай. Какво? Кой има? Ето го. Ами то вече се свърши вече. То се свършило, бе. Здравей, Бажак. Айде, здравей, Баджо. Да си жив. Я бърка, нищо да не е останало нещо. В турбичката. Чакай, Бажарай, как съм се има две парчета. Малаче, да си капнем. Заповядай, Бажарай, чакай, че се натърпиля ръката, бе. Пияна работа, бе. Някак ма, от ама, бе, пияна работа. Пияна. Въртам чаката, заповядай. Айде, Баджо. Айде. Да здрави на всички. Бажак, не трябва нищо да се връща в къщи. Да, не трябва. Ама защо, бе, Бажарай? Защото като върнем нещо от турбичките в къщи, ще ни кереят кокошките, бе. Айде да отиде там да седнем, да му фирнем нищо. Да сте живи и здрави, да карате весело байтета, весело точно. Това за мен е малко. Ама ще запълна, ама на тъйка ще мъдите. Здрави, Баджо. Айде, да сте живи и здрави. Моля? Аз ли? Здравей. Айде бе. Чакай под... Значи първо, второ и трето място трябва да определите. Първо, второ и трето. Казвам ти ми номерата, само аз ще ви кажа.
ничего. Все убой. Журито решава, ако мълчите. След дебати, оспорвани дебати, журито реши. На първо место номер 3. Името на видото на Димитър. Да. На второ место номер 5 на Цветан Цветков. На второ место. Чакай сега. На първо место той се получи наградата. Браво! Вижте каква хубава каничка, Баничко. Заповядай. Това не е каничка. На второ место беше номер 5 на Цветан Цветков. Заповядай, Цветане. Браво, Цветане, благодаря на първо място. И на трето место, кой номер беше? Номер 6. Номер 6 на Личо. Браво! Браво! Аз му дам 5.